Имахте проблеми с гръбначния стълб. Да. Направихме една процедура. Да. Как се чувствате сега? В изправен вид. Изправен. Да. Гръбначния стълб как е? Много добре. Освободен. Освободен. Да. Не можехте да си въртите врата. Мисля, че сега доста успешно го правя. Главата се завърта до край. Да, да. Така. Двата крака бяха изкълчени. Сега са като все едно лета. Разликата я Наистина. усещате. Да, определено. Господине, аз ви показах как бяха прешлените на госпожата. Да, определено усетих, пипнах, след това видях и разликата. Ако Да. някой ми я беше казал, нямаше да го повярвам, аз ви го казах това нещо. Но сега сам го пипнах и го усетих, така че нямам коментар въобще. Няма... Добре. А на вас направих една процедура, за да ви увелича обема на въздуха на белия доктор. Така е. Тъй като имахте запушен нос. Да, само съм и вече не е запушен определено. Аз знаех, че това ще се получи. Не, покажи. Диши. Обема на въздуха увеличили се. Много, да. Може би двойно даже. Ето Да. го мера. По Добре. някакъв си мой начин искала. Това е много важно. Определено. Въздуха увеличава кислорода в тялото и човек се чувства по-жизнен, по-здрав. Абсолютно е така. Съгласен съм. Някакви претенции към мен имате ли? Не, Не, много сме само ви благодарни. благодарности. Добре, и аз ви благодаря. Благодаря.